се разпалва от искра, а после в буен танц завихря пламъци необуздани. Кръшновие огнена снага, стихия, бореща се с великани. Гори, бушува, страст изпепелява, където стъпи, убива или взема в плен, по закони свои правосъдие раздава, не признава никого, ни теб, ни мен. Стихия мощна, трудно уловима, но поканиш ли я в сърцето си с любов, ще те стопли в студена люта зима. Щом така да я приемеш, си готов.